Вярно ли е, че закриването на фирма е по-трудно от откриването й? Имам фирма и от години не извършвам дейност, но не я закривам, защото счетоводителят ми каза, че ще ми направят проверка. Здравейте, аз съм Аги Богданова, част от счетоводна кантора Аргия, хората, които ви отговаряме на множество въпроси и така да се каже, сме вашия онлайн консултант счетоводител. Така, този въпрос е много хубав и ще отговоря последния начин. Първо, откриването на една фирма е по-лесната част, може да бъде направена дори от вас. Има множество компании, които правят такива онлайн откриване на фирма на доста по-ниска цена. Имате възможност, пак казвам, да си го направите сами, където по-ниска цената, счетоводителя ви може да го направи, адвокат може вече да го направи. И тук въпросът е колко пари ви се дават. Има градация. Може да бъде много малко, може да бъде и повече, зависи с какво ви се занимава. Докато приключването и закриването на една фирма вече е съвсем отделен въпрос. Там без адвокат много трудно и поне според мен за мен е невъзможно. Аз мога да създам фирма, но не мога да закрия фирма. Защото си има процедури, има си срокове, от които аз лично не разбирам. Не, че не могат да бъдат научени, разбира се, но така. Закриването на фирмата може да бъде лесно, ако тя никога не е работила. Правили сте фирма, нищо не сте правили и искате да я закриете. Обаче, ако сте имали дейност, при всички положения фирмата минава на проверка. За да може държавата да закрие дадена фирма, тя трябва да разбере какъв е бил случай с тази фирма, какво е правила тази фирма, или има ли задължения към държавата, има ли задължения към доставчици, има ли задължения за заплати и каквото и да било, има ли някакви видове запори, има ли някои искове към нея. Тогава, когато прецени и премине през счетоводните регистри и ние, счетоводителя, подаде цялата информация, тогава държавата може да каже, че е окей да се закрие. И това нещо се прави от адвокат. Ние спомагаме с нашата част в приключването. Разбира се, ако фирмата е била регистрирана по ДДС, трябва и да се отрегистрира по ДДС, което е друг процес. След това е именната проверка, след това са сроковете, в които се закрива фирмата в търговски регистр. По мои такива знания от клиенти, които са искали да се закриват фирмите, доколкото знам, едно закриване на фирма при адвокат е от сорта на 600-800 лева, нещо подобно, това, което аз знам. Не съм 100% сигурна, но това съм чувала от клиенти. Докато едно откриване на фирма може да ви бъде 300 лева, примерно, може да е още по-малко. Така, защо? Извинявайте само така последния. Така, защо да закривате фирма, която сте откривали? За мен лично няма смисъл. Но няма смисъл, ако сте наясно какво се прави. Фирмата, когато се създаде и не действа, или бъде спряна от действие, това, което трябва да се направи с нея, е да се подаде. В случая, една година фирмата работи. Подава се на края на годината годишно отчет, плащат се данъци, ако сте на печалба. Следващата година приеме, че бизнеса стопира. Прекратява се осигуряването, няма служители, няма осигуровки, няма заплати, няма приходни фактури, няма разходни фактури, няма банка, нищо няма. Зеро, нула. На края на годината, когато свърши всъщност тази празна година, има ни декларации, които се подават в статистика, в търговски регистър, нулеви, в които се обявява, че тази фирма вече не извършва дейност. След това никой няма да ви търси за нищо в тази фирма и тя не иска сол и хляб. За нея не дължите нищо на никого. Никакви пари, никакви декларации, нищо никъде повече не се подава. Ако решите след 5 години, след 10 години, тази фирма стои и ви чака, в момента, който решите, обаждате се счетоводител, давате булстата и казвате, стартира ми фирмата, започвам работа от утре. Така че, моят личен съвет е, ако имате фирма, не дейте да я закривате. Просто си подайте нещата както трябва, в случая не вие, а счетоводителя, както трябва, когато трябва, каквито неща трябва. И от тук насетне просто си знаете, че имате фирма, която ви е готова по всяко време, когато решите, че искате да правите нещо с нея. Така че това беше моят отговор. Желая ви много хубава вечер и продължавайте ни задават въпроси, на които ни да ви отговаряме.